момент се включвам от магистрала Хемус, малко след като Бойко я ремонтирал. След Враца, ето му видите, има 6 платна. Жив и здрав да си, Бойко. Тей лядиш, брат. Само лето сме в Абу Даби, яде у Враца. Там горе некъде е Мишо. Мишо, клико! Това е Шукърла кафе, бе, брат. Защо не идвам тук да си пие кафето, нали сме комържи. Къде е клика? По 100 000 играе на месец, ама тук, бе. Карас ресторант. Какво правите, бе, тигри? Ще храним Рейдър Шарк. Как го загрявате? How deep is it? What do you think? Like 30 meters. No, not 30 meters. That's too deep. Class 1. 11 meters. 11 meters. Yes. Almost. You almost had to swim. Тук е скатер, а? Тук е скатър, ще зачем бе Биг Бас. Да си ще така сподобка на мен си тук, бе. Гледай, гледай. Его! Кянеш? Ява тук, бе. Еш? Няма го ще зна. Йоца, папагала. Папагала дошъл тук. Това както изобщо има спрятано. След тежки комарджийска вечер е така си лега. Призане, тук сме на Penguin Style, а? That's something happened for me. Actually, we on a trip, we work here, so we will need some food for the fish. So it is what it is, you know. Yeah. You only want to feed the fish. If you want, I can feed you also. It's okay. Huh? This chocolate is only for the fish. I don't want to, man. Oh, okay, good. Sure. Спи, аре каква брутално зелена е. Много добре зелена. Мишо! Его бути, его Мишо! Остава, бе, Дюди. Ето тук съм се позрел с клика да вземе, там, видите ли го, там къде свети. Горе напред последния етаж, до година ще тримаме оттам. Сега съм го пратил да ходи при нотариус. Съм го да ходи при нотариус. Подпечата сделката, там къде свети ще стрима. Ще ни бъде.
И ще ви оставя на тези кадри, дубайски от квартала. Живота си живот. Играйте комар, за да постигнете нещо в живота. Без комар това нямаше да е възможно. Никакви такива работи, чужбина да ви работите, да заварвате, да ходите общи работици. Комар! Комар до гроб! Комар! С просперитет, големи залози, до победата! Very easy possible. Stop it to jump in the water someplace now. Usually I know I read it, sometimes you do it. 10 minutes later. Призана, да го викаме да слиза, видим какво ще стане. Направо го набираме. Чакай. Напълно колата набира. Ало, къде си бе? Аре, ставай и слизи, че ми трябваш за малко. Аре, чуба да дойде. Айде. Аре бе, Призане, ево тук бе. Ти какво кисело, милионерче? Къв Убър, какви 5 лева, бе, смамник? Ей, киселяк Убър. Иде, влази, седай. С киселото газе. Добре ли е, чат? Кабрио, взел ли се с някакво такова ниско? Взел съм се от спортно BMW Кабрио, ама не чак толкова, не че толкова ниско, аз много не съм, въпреки че взех от тебе едно BMW. Не съм разбирач на BMW-тата. Ама мога да кажа, че надявам се, че съм късметлийският ти клиент, първият ти клиент всъщност кликалто, е така? Така първият. Колко ле, излезахме на магистралата. Анна, майко! Това как лепи? Чупиш кръста, бе! Луд човек! Страхотно е. Стар съм на години, не ме стрескай така, кажи преди да дадеш газ. Плаши старото. И аз се плаша сам. То направо си е за страх. Е така, припукаме малко. Я че във втора. Стигаш, чупиш гърба, бе! Чупиш на старото гърба. Бруталик. Много е готин. Да, бе, човек. Да, бруталик. Чат. Добре си имаш приятел милионер. Значи това си една много добра полубюджетна супер кола. Полубюджетна, защото си струва като наистина един висок клас немски автомобил, така се казва. Харесва ли ти Дубай иначе на тебе? Как е? Значи, като изключим 6 часа път и 2 часа нещо по летищната, там сигурно си проверките, мога да кажа, че пожелавам на всеки да мога да си позволи да живее тук. Сега, може би, нали, ние не сме едва ли с тебе лятото точно, защото така, че е много жега, но не звучи нещо да се изхвърля, нали, такова в момента е супер приятно и за разходка, и да си на почивка, и цените са напълно достъпни, чат. Не е нещо вау, бау и да има някакви изхвърляници. Може би е като една нормална екскурзия в чужбина. Точно, буквално една нормална екскурзия. Ако сте гледали по-предни неща,
да дойдете 5 човека на почивка, една вечера седете и плащате 500 лева. Буквално в София, в Пловдив, в големите градове, Варна, в един ресторант ще ви вземат 500 лева, ако тръгнете на такова. Работата е, че ние 500 лева сметка направихме веднъж и то, защото поръчахме първия ден. Каквото дойде. Да. И забележи локацията. Локацията беше на марината. На първа линия, точно. Първа линия на марината до буквално на крайбрежната на заведението, до нас беше марината. Да кажа едното интересно нещо, което много лесно хората ще си направят сметка. В Гърция най-вероятно почивка би коствала нещо от сорта на 100 лева на вечер на човек. Тук е същото нещо, защото сме по-малко от максималния брой. Ако бехме максималния брой, ще е към 80. Да. Това е супер достъпно. Пак нали, казваме го с тази гледна точка, апартамента, който сме наели е на 59-ти етаж, но мога да събере колко души? 8 човека. Той е за 8 човека. И една почивка от сорта, мисля, че за 7 дена плати 4К. 3 нещо беше. 3000 нещо лева. Сега, нали, като добавиш и пътя и това, за 5 души спокойно мога да дойдете за едни 7000 лева. Вие 7000 лева ще ги изхарчите за една седмица в Гърция. 100%. Харчат се и там много пари. Тук поне осъзнаваш защо има условията да ги харчиш. Тия пари туризма, всичко има. Така че нали, то всички инфлуенсори напляскаха в Дубай, правят някакви муцки. Ние сме си едни народни комарджии и ви казваме, че си заслужава да дойдеш да си направиш нещата как си трябва.